Стабилизацията на новия телефон е просто fire. Човече, то се движи с едно като iPhone. Аз до сега такъв телефон не съм имал. Дори на Samsung да е бил. Даже ето тук, даже и далече колко добре го фаща. Даже ето далече как го фаща перфектно. Чули. Да, бе, брат, за стабилизация. Чакайте. Видим влак. Влак. Буквално странно. Но честно, Samsung са най-добрите. Samsung бие iPhone. Samsung вече бие iPhone. И това е самата истина. Даже и небето. Баси. Абе, то чудесно.